говорим в този дебат, са в едно изключително лошо икономическо и социално положение. Това са държави, в които социалните структури са абсолютно разрушени. Това са държави, в които цивилните хора всеки ден стават свидетели на изключителни зверства и живеят в постоянен страх за своя живот. Живеят в страх от това дали няма някой човек от армията всеки момент да ги гръмне или нещо такова. Това са хора, които живеят с изключително голям страх и в момента са поставени между чука и наковалята да изберат по какъв начин тяхната държава ще може да се избави от това изключително лошо положение, което е установено от параплани организации там. Това са хора, които не могат да правят рационални избори и хора, които в момента трябва да изберат бъдещето на своята държава и по какъв начин то ще бъде най-добро. Ако в този дебат от страна на правителство успеем да ви докажем, че ще има едно много по-стабилно социално и икономическо положение за самата държава, в момента, в който забраним на лидерите на тези военни организации да застават, да се кандидатират за избори, то тогава ще спечелим този дебат. Как ще направим това? Чрез нашите два аргумента. Първият развит от мен относно моралния аспект на това да забраним на тези хора да се кандидатират с още малко практически последствия от този аспект. И втория, който ще бъде развит от моя втори говорител Иво, относно това какви ще бъдат, защо всъщност последствията от това нещо, диктатурата, която би се създава там, ще бъдат толкова лоши и ще допродължи аргумента. Нека да преминем към това, защо всъщност тези хора биха установили диктатура и защо всъщност тези хора са изключително жадни за власт в момента и ще постигнат с каквито и средства да имат. Тези хора са военни, тези хора са диктатори и по пътя и в момента сигурно повечето от тях съществуват от десетилетия насам и единственото, което искат е те да достигнат по някакъв начин до властта. Веднъж докопат ли се до тази власт, те няма да я пуснат. Те искат да упражняват абсолютен и пълен контрол върху цялото население на тази държава, с каквито и средства да имат и каквото и да трябва да използват. Но защо всъщност от морална гледна точка държавата трябва да се намеси в това нещо? Защо държавата има правото да забрани един човек да се кандидатира за избори, за да защити цялото население в бъдеще? Ами много просто. Държавата отговаря за безопасността на тези хора. Държавата отговаря за това те да се предпазят в бъдеще от някакво зло. Например, когато държавата има механизми от типа на това да ходиш на задължителни здравни прегледи, просто за да се разбораваш и да не умираш по улиците след това. Държавите има изключително много неща като механизми, които се справят с това, превентивно да се справят с някакво потенциално зло, което може да се случи в бъдеще. Именно това е тази политика. Именно това е да забраним на тези хора да се кандидатират за избори. Една превентивна мерка за това, което ще се случи в бъдеще, когато ще се кандидатират тези хора. Ще се питате защо ли хората ще гласуват за тези диктатури и за лидерите на тези паравоенни организации. Много просто. Хората очакват промяна. От 50-60 години тези хора живеят в абсолютна мизерия, в която, както вече казах, живеят в постоянен страх за своя живот. Те вече са избирали многократно правителствата, които са начело в момента и са абсолютно отчаяни и са готови да пробват абсолютно всичко, за да могат да се избавят от това положение. Тоест в момента, в който те имат избора да направят това нещо и да изберат да изберат лидера на такава организация, те ще го направят просто защото искат промяна. Просто защото смятат, че това е единствения начин те по някакъв начин да се избъркат от мизерията, в която живеят. Но както вече казахме, това не е задължително добро. Защо веднъж докопало се до тази власт, да лидерите на тези организации ще установят диктатура във въпросната държава? В много западни държави имаме механизми, които се справят с установяването на диктатура относно някакви лидери на политически лидери. Като, например, в Америка имаме закони, които са, че президента не може да се преизбира за повече от два мандата последователни. Имаме закон, който е, че когато не можеш да променяш законите, които са свързани с това колко мандата можеш да проведеш, чисто и просто, за да не може един президент да отиде и да промени закона, за да продължава да управлява. Имаме всички тези механизми в западните държави, които показват, че има начин, които предпазват от това да се установи някаква диктатура там. Но тези механизми не работят в държава, в която е предразпад. Тези механизми не работят, когато говорим за една военна организация, която разполага с изключително много капитал, с изключително много сила и най-вече със страха и манипулацията, която отправят към хората, които живеят в нея. В този момент механизмите, които имат всички държави, за да се справят с тази диктатура, абсолютно не работят. И в този момент държавата има правото и е дори морално облигирана да се намеси, за да предотврати злото, което ще се случи в бъдеще.
Чисто от практическа гледна точка, в момента, когато имаме някаква такава диктатура, в момента САЩ изключително много се намесва в конфликтите, които има в Колумбия и като цяло всички тези държави, в които има проблем с военните. САЩ се намесва активно, като застава на страната на правителството и се изправя срещу тези организации, като активно показва, че не е за тези диктатури изключително не е за това тези хора да бъдат на власт. Именно в момента, в който хората изберат тези хора, САЩ няма да има друг избор, освен да застане активно срещу тези държави, да приложи много по-тежки мерки на тези държави, да откаже да кооперира с тях, но в момента, в който тези държави са много зависими от САЩ и така нататък, те няма да оцелеят без тяхната подкрепа. Всички демократични държави ще обърнат гръб на една тази малка и без това разпадаща се държава, която в ръцете на едни диктатори, които не знаят какво правят, ще се разпадне абсолютно. Още една линия на анализ, която е много важна, е, че тези хора Вашия кейс работи, трябва специфично да ни докажете защо всъщност диктатурата е най-лошия форма на управление. Да, диктатурата е най-лошата форма на управление и това ще бъде доста подробно развито в речта на моя втори говорител, но относно това, че когато диктатурата се упражнява от организация, която в продължение на десетилетия е свикнала да взима властта с сила и с оръжие, това е момента, в който тя става много опасна. Това е момента, в който един диктатор, който е бил лидер на такава военна организация, става изключително опасен за хората, които се намират в държавата. Тогава е момента, в който ако хората в държавата се научат, той е свикнал да се изправя срещу тях с сила. Той е свикнал да се изправя срещу всички тези хора с сила именно заради пътя, който е изминал, за да стигне до там. Тоест, имаме изключително лошите последствия от това този лидер да бъде там, именно заради пътя, който е изминал и заради средствата, с които е свикнал да изпълнява той и да упражнява той своята власт. Какво ми представяме от нашата страна в дебата? Представяме ли всъщност защо тези хора лошото положение в тази държава и как в момента, в който позволим на тези хора да се кандидатират, хората ще ги избират просто защото нямат алтернатива и смятат, че това е най-доброто решение, което имат от тяхната страна. Даваме ви морални аргумент защо държавата трябва да се намеси и превентивно да предотврати диктатурата, която потенциално би била установена от тази държава. Даваме ви защо тази държава всъщност защо тези хора биха установили всъщност една диктатура и защо тази диктатура е специфично лоша за хората, които живеят в тази държава и защо това не е начинът, по който те да се справят с това нещо. С което съм изключително горда да бъда част от правителството в този дебат и може да. С което искам да приветствам лидера на опозицията да представи тези на опозицията. Начинът, по който фреймираха дебата от страната на правителството, е много-много грешен. В повечето случаи, даже във всички, начинът, по който се случват революции, е когато, например, има монархия или има социализъм или комунизъм и обществото заедно осъзнава, че те не могат да живеят по този начин. По този начин се случва така, че да има паравоенна организация, която да репрезентира тези хора и да се бори от тяхно име. Голяма част от тези хора, които не са доволни от статуквото, се включват към тази паравоенна организация или я подкрепят. Точно това е грешката, която ни дават още във фрейма си правителството, което ние ще опонираме. Първо, тези хора не живеят в страх от манипулация.
манипулация от тези паравоенни организации. Те имат този страх от сегашното правителство или сегашната монархия, която съществува. Тази паравоенна организация също така не се изправя срещу света. Тази организация репрезентира държавата и хората в нея. Тази паравоенна организация не манипулира и няма тази и не е нещо толкова страшно, не е нещо, което поражда страх от хората, който ги кара да гласуват за тях, а напротив, тези хора гласуват за тях точно защото те са единствените, които са събрали смелостта да рискуват живота си, да се борят за техния за живота на всички хора, които заслужават. Тези хора са техните герои и ние трябва, точно защото са техните герои, да им дадем правото да се кандидатират. Нещо, което ни казват. Задължително ще стане диктатура, която ще стане адски агресивна. Първо, не ни обяснява защо диктатурата е нещо лошо като цяло, но второ, в момента, в който ни казва, че тази диктатура ще е агресивна, ние му говорим по този начин. В момента, в който ти лишиш 95% от обществото да гласува за своя идол, за своя кумир, в този момент ти даваш възможност на обществото да гласува за някой, който не репрезентира много голяма част от тяхното мнение за това как трябва да се развива държавата. Следователно, лидера, който е изкачен на власт след това, има много по-голям инсентив да бъде агресивен, просто защото той ще има огромна агресия срещу себе си и ще бъде посрещнат с много голямо негодование, защото той няма тази сила и влияние върху обществото. Следователно, този човек ще има много по-голяма причина да бъде агресивен и да има много по-рестриктивни режими, точно защото той няма тази сила и това влияние. Един лидер, който е спокоен, че репрезентира всички, е спокоен, че има влиянието, той няма да има тази нужда да, например, да лишава хората от право на комуникация с други държави, да ги капсулира и да наказва и да убива своята опозиция, просто защото няма да има тази опозиция. Така, първият ни аргумент – морален. Защо е изключително грешно ние да уронваме основните принципи на демокрацията? Какво е демокрацията? За да може някой да бъде изборен, да бъде избран демократично, първо, той трябва да бъде избран с избори. Демос, кратост, народа решава. Две, този човек трябва да репрезентира възможно най-много хора. Проценти, нали? Тасманинските там тигри, там фито бяха, 63% са подкрепени от обществото. Следователно, демокрацията и нейните принципи са напълно използвани в случая. Демокрацията, това е нещо много важно, тя не е за това да се избере обективно най-правилният лидер, защото това е изключително субективно нещо и за всеки политик може да се каже, че той е направил правилни и грешни избори, но никога няма да може да каже на този идеалния лидер. Не, един лидер е избран демократично само когато той е избран с избори и репрезентира възможно най-много хора. Така че ние тук от тази страна на къщата нямаме до такава степен върдана да ви доказваме, че този лидер ще е най-перфектният и най-добрият, защото не мислим, че от другата страна трябва да ви докажат. От другата страна трябва да ви докажат едно, че лидер, който репрезентира много по-малка част от обществото, ще бъде окей за тях и ще дава някакви добри политики. И две, ще трябва да ни обяснят защо това да не даде правото на този човек да се кандидатира, ще доведе до нещо много-много хубаво за държава. Импакта на този морален аргумент. В момента, в който ние сложим прецедента, че окей, ние да забраняваме на един човек, който презумираме, че ще е лош лидер на страната, му вземем правото той да се кандидатира, в този момент ние правим така, че в следващи революции, които се случват, защото държавата ще е много нестабилна, тъй като голяма част от обществото няма да е доволно от това, че техния кумир не е избран. В следващи революции пак ще се забранява да се гласува за някакви хора. И когато сложим този принцип, преминаването на тази държава от монархия, комунизъм и така нататък ще е много-много по-трудно да стигне до една демокрация, защото основните принципи на демокрацията са уронени. Плюс това, има много примери за лидери, които са много-много добри, не са някакви страшни хора, например Дубчек, който е искал да направи социализъм с човешко лице. Или, например, Фидел Кастро, който, каквото и да си говорим, все пак е дал безплатно образование, създал е здравеопазване, което въпреки, че може за някакви хора да е нещо лошо, е това, което хората са искали. Хората са искали здравеопазване и образование, защото това не са го получавали до сега. Така че това е нещо, което хората искат. Какви са практическите импакти на това ти да забрати, да не дадеш възможност на кумира на хората да се кандидатира? Втория ни аргумент. В момента, в който ние не дадем възможност на хората да изберат този човек, който най-много ги репрезентира, просто защото
той се е борил за тях и той репрезентира техните идеали и мечти за, за държавата в бъдеще, имаме няколко неща, които ще се случат. Първо, имаме много голям шанс за цветни революции. И в, например, в Португалия това, точно това се случва. В много държави точно това се случва, защото в момента, в който отнемем правото на хората да гласуват за човека, който най-много вярват, и, и се качи някой човек, който по никакъв начин не ги репрезентира или репрезентира много малък процент от тях, хората ще започнат да негодуват. Хората не са щастливи за това, че им отнето правото да гласуват за, за, за техния любим човек. Следователно, ще има много повече хора, които умират, защото тези революции ще се опитат да премахнат този лидер, който така или иначе не репрезентира цялата държава. Също така, от друга страна, този лидер ще има много по-голям инсентив, както ви обясних до сега, да опресира още повече хората, просто защото ще иска да задържи силата. И точно това се случва, този сблъсък между това, че хората не са доволни, че им е отнето правото и им е сложено някакво поставено лице, което е сложено, защото просто е заглушено тяхното право на избор и правото на избор на този един индивид, който иска да се кандидатира, и, и им е сложено някакво поставено лице, което дори не ги репрезентира като нация. Следователно, тези хора са ядосани и този нов лидер се опитва да задържа сила по някакви по-агресивни начини. Следователно, другата част от избирателите също ще загубят много голяма вяра в правителството, защото ще си кажат, хей, на мен ми изимат личното право на избор. Те не ми дават възможност аз да избирам който искам. Аз няма да гласувам. Следователно, ще е много по-нарандам кой ще е следващия човек в правителството, просто защото няма да има чак толкова много хора мотивирани, защото те не усещат, че силата за бъдещето на тяхната държава е в тях. Точно това е проблема. В момента, в който в Иран махнаха шаха и се появиха супер радикалните мюсюлмани, в този момент те премахнаха шанса на хората да взимат някакво демократично решение и просто направиха една мюсюлманска република, която не репрезентираше хората по абсолютно никакъв начин. И хората много-много страдаха. Затова е много важно ние да направим така, че хората да не страдат, защото по този начин човек, който не репрезентира обществото, ще налага политики, които не репрезентират обществото и го промозят. И да, и по тези причини, моля ви, гласувайте за опозицията. Рандъм, случайност, случайен принцип, както искате го разбирайте, бърдън, бреме в контекста на дебати, тежест на доказване, инсентив, стимул или мотивация, импакт, последствия. Благодарим ли да предупреждението е кратка реч, с която се задържаме с втората говорител на правителството с неговата 8-минутна конструктивна реч. Добре, здравейте, слушам много се радвам да бъда втора говорител сега на правителството. И това, което ще направя през моята реч, ще бъде първо, реално да ви обясня защо, въпреки тежко стоях тази държава, като първо би било доста по-добре. И второ, искам да оборя това, което ми казвате от страна на самата опозиция. Тоест, това, което те ни казаха, беше следното. Ние в крайна сметка те ни говориха за демокрация при положение, че съгласиха, че възможно стане диктатура. Защо ние смятаме първо, че възможно стане диктатура? Така, първо, ФАРК не е някаква организация, която са добри хора, които просто се борят или нещо подобно. А те са започнали, може би, някакви идеалисти, но с 51 години вече се превърнали просто в един наркокартел. В момента 60% от кокаина, който отива в щатите, реално е чрез ФАРК. Те имат около 600 милиона долара прак годишно. Същевременно, в крайна сметка, отвличат хора, убиват хора. В смисъл, в момента в Колумбия има най-много хора с ампутирани крака след Афганистан заради мини, които те залагат и така нататък. Тоест, това не са хора, които показват, че реално им пука за другите, освен за себе си и за тяхното бол. И ние вярваме, че ако ние дадем някаква репрезентация, ако те получат някаква евентуална репрезентация, те имат парите и тогава те ще имат цялата държавна структура, която могат да я преземат от друга. Нещо, което е направил Хитлер, например, който първоначално е почнал като едно зайче, което ще оправим Германия и така нататък. Накрая се е направил с друга полиция, накрая е предел абсолютно полицията и в крайна сметка какво е станало? Холокост. И в крайна сметка немците в момента се срамуват адски много от него. Тоест това не означава, че това ще е нещо добро. Тоест рисковете са прекалено големи. И въпреки, че примерно в Колумбия, ситуацията е в крайна сметка войната се води в няколко региона, където ФАРК са затворени. Ние възприемаме, че все пак има и други държави, да не говорим само за Колумбия. И наистина, когато има горе-долу почти гражданска война, ситуацията е тежка.
Но има една светлина в тунел. И примерно това, това го виждаме в Колумбия. Че Колумбия получава невероятна подкрепа от САЩ, например, от съюзници. Тоест в момента там има, в момента буквално ФАРК са затворени от мини, защото те са минирали целият път и не могат да минат военните, но има около 250 000 чуждестранни военни, както и колумбийски, които реално ги придържат. И да, има, има насилие, в крайна сметка показва се, че когато имаме помощ, в крайна сметка нещата могат да станат дори по-добре. И вследствие на което по 12 000, които са били военнослужащи на ФАРК, в днешно време смятат, че са някъде горе около 8, което дори вижда спад на мотивацията. Но това, което искаме да ви обясним реално е, че далеч не 95% ги подкрепят или нещо подобно, защото просто ако това беше така, те вече чака са на вас. Друго нещо, което е, дори да приемем 63% подкрепят тези тигри или какви бяха. Знаете ли какъв е проблема, каквато и вие? Вие се съгласите, че най-вероятно може да стане диктатура. И какъв е проблема при диктатура? Че в момента тези 63% реално не са чак толкова, не са репресирани от държавата. Но в крайна сметка проблемът е на диктатурата, че диктатурата не дава свободно мислещи хора. Тоест, тези останалите хора, които не ги подкрепят, ще бъдат подложени на много по-големи, на по-голям натиск, ще бъдат подложени на много по-големи зверства, могат да бъдат убивани, включително винаги се почва от интелигенцията, винаги мозък стигна до затвори и така нататък. Тоест, ситуацията ще бъде много по-тежка в държавата. И ако да, ние имаме някакъв проблем в тези държави, в крайна сметка, ние просто ще вземем огън и се запалим в своята собствена къща. Тоест, това, което в момента, ако ние ги приемем в станат част от правителството, това означава, че ние даваме една много голяма трибуна. Тоест, те абсолютно ще бъдат защитени от закона, ще дават страшно много пари. Дори по закон начин те имат много пари и могат чрез популизъм да спечелят много гласове. А в момента, в който веднъж спечелят реално много големи и главни структури от държавата, тогава те могат да го използват за нещо, което действително. Да работи само за техния и единствен интерес. Защото те са показали, че те реално за чуждите хора въобще не ги интересува. В смисъл, има наистина и деца, които са пострадали от ФАРК, има страшно много терористични атентати, те, това не ги интересува. В смисъл, те просто, всеки, който не мисли с нас и не е с нас, е против нас. Това е не, и така не работи демокрация. Така че не мога да разбера какво ни обясняваха, че едва ли не те са някакви добри хорица, които ще дойдат, ще помогнат, са подкрепени от хората, пък всичко стане супер. Не, реално въобще няма да се получи. Тоест, ако имаме такова напрежение държава, то просто ще остане, просто ще обърне нещата. Но в крайна сметка репресиите ще бъдат много по-големи. Друго, което ни обясняваха, беше нещо за демокрацията, което не виждам поне въобще как се връзва. В смисъл, в крайна сметка демокрация има и принципи, че ти зачиташ мнението на другите. Има ли, ако ние пуснем подобни групировки, има много голям шанс те въобще не защитат мнението на другите. И когато това нещо се случи, забележете, тогава аз не виждам как демокрация би работила. Плюс това, ние не можем някакви убийци, терористи, наистина, както се казва, не се преговаря с терористи и така нататък. Ние не можем да се преговаряме с тях. Добре? Отнемаш правото на глас на хората, но се бориш против диктатурата. Не, в смисъл, в крайна сметка, пак ви казвам, дори да предприемем, че те имат 63% някаква подкрепа или нещо такова, това, което ви предлагате, не е демокрация. В смисъл, не е демокрация да сложиш групировка, която е всеки знае за нея, че тя е била много насилствена, всеки знае, че тя е готова да убива за нейните интереси, всеки знае, че тя е завързана с контрабанда на наркотици и така нататък. Тоест, което е показано, че не е някакъв. Не работи по правилата. Всеки, който не работи по правилата, няма право. Например, в демокрацията, като имаш фашистска партия, която има шанс да застраши демокрацията, то тогава има закон, който я забранява. Не благодаря. Така, защо ние смятаме, че реално ние ще спечелим този дебат? Защото ние ви обясняваме, че да, дори да имаме в някои държави, даже да имаме всички, примерно в Кумбия, примерно положението не е чак толкова зле. Но дори има други държави, в които положението е зле, ето светлината, който. И това е механизъм, който бавно работи, но все пак работи, е външната подкрепа. А какво ще стане, когато тази външна подкрепа спре? Тоест ще стане, не е само, че стане някаква анархия, тези групировки ще преземат наистина държавата, което ще има много повече репресии, а което смятам, че е нещо, което всички си от тези страни се боят. Но същевременно цялата тази държава ще стане много по-бедна, защото в крайна сметка това означава изолация. В смисъл, това означава ти да си изолиран. В смисъл, примерно, стоките ти да не отиват до Америка или нещо подобно. И това нещо се случва, остава едно още по-голямо обедняване на населението, едно още по-голямо озлобение и един още по-голям шанс да се развие това да избие на омраза, което примерно тези като популиста веднага да намери врага, срещу в част от обществото и това да избие до крайния екстремизъм, който да стане наистина много повече репресии, убийства и така нататък. Затова, в крайна сметка, ние ви доказваме, че първо, морално ние имаме правото
да не ги допуснем, защото в крайна сметка има закони във всяка една права държава, които защитават демокрацията и защитават самия ред, който е зареден държавата. Ние не можем просто да хвърляме някаква монета и се надяваме, че те като отидат ще бъдат някакви благосклонни и няма да се превърнат в следващия Хитлер или Сталин. И плюс това което ние ви казваме, е, че реално, действително има наистина голям, мисля, реално и те се съгласиха с това нещо, и аз вече обясних по какъв начин те биха станали диктатура. И реално наистина ние смятаме, че това е нещо, което би се случило и това е нещо, което би било много по-лошо и би било много по-лоши последствия. Не само тези, които подкрепят, които не подкрепят тази организация, която просто ще бъдат подложени на невероятен тормоз, ами въобще за всички граждани тази държава, защото това би довело до един би довело до изолация и така нататък, което в крайна сметка ще доведе до още по-голяма бедност за целия народ. Така че ние смятаме, че статуквото може да не е перфектно, но в крайна сметка ние имаме една светлина в тунела, примерно за това е Колумбия, примерно за това как ФАРК дори в момента ослабва, как дори се губи демотивация в тях. Като ето пример, че има в момента по-малко войници вече от 12 станали 8 хиляди, това само за 2 години. И това е пример как просто ФАРК в момента, да, те са опасни, да, те могат да продължат да правят терористични атентати, но представете си мащаба, в който това нещо би станало, ако опозицията примерно би спечели от този дебат. Представете си, ако ние тотално го развържим ръцете, дадем абсолютната трибуна, абсолютната възможност те да преземат цялата власт, защо те биха я дали, като те са доказали реално какви са те и какво биха постигнали. Затова гласувайте за нас, защото ние искаме да защитим много повече хора и да направим много по-добро общество и реално няма никакви негативи от нашата. Реч, с който искам да попесна втората говорителна позиция с нея за 8 минутна технологична реч. Третия аргумент. Нека започнем с оборването. Те ни казват следното. Хората биха установили диктатура, няма да пуснат властта, изключително агресивни са и населението не може да взима рационални избори. Това, което правят те, че взимат нашия случай и нашата аргументация в най-лошия им сценарий. Но ето как ги оборват. Първо, на нас абсолютно не ни интересува дали хората са рационални. Много по-лошо е хората да изгубят вярата в правото си на избор и вярата в правителството си, независимо дали е демокрация или диктатура, отколкото да вземат някакво грешно и нерационално решение в момента. Второ, вече има диктатура. В статуквото вече имаме ужасно правителство, корумпирано правителство. Дори Колумбия да се води демокрация, Колумбия е абсолютна диктатура, имаме Мадуро, който абсолютно не е по-различен от наркокартел и така нататък. Така че определено статуквото не е добра алтернатива. Те не ни предлагат по-добра алтернатива. Те не ни казват дали тези хора ще могат да изберат човек, който да ги репрезентира и човек, който да бъде добър човек. Друг. Защо реално погледнато има и шанс да имаме някакви добри представители от тези групировки? Първо, те действат агресивно, защото няма друг начин. И както вече ви обяснихме, много агресивно правителство. Ако не действат с агресия, не могат да бъдат чути. Второ, те не искат власт, те опозират. Точно за това, че те са били опресирани, ги кара да опозират правителството. Трето. Те са част от населението, тази група, която е най-опресирана, най-неглижирана, следователно знаят какво искат повечето хора в това население. Те не са били винаги на властта, не са от тези хора, които, примерно, Мадуро спонсорира и които са му близкия кръг. Те са хората, които са най-голямата и най-опресираната група в тази страна. Както вече ви казах, много важно, не благодаря. Те ни дават абсолютно никакъв механизъм за по-добър избор и нагледат реалистично на статуквото. Друго. Може би най-силната част на техния анализ е, че някакви икономически неща. Първо, САЩ не спонсорира някакви бизнеси в Колумбия и нещо такова. САЩ им експлоатира ресурсите, възможно най-евтино. При това дори да приемем, че САЩ доста спонсорира някакви неща, в момента в Колумбия имаме 70% от населението бедност, имаме най-голямата инфлация, която някога се е срещала и така нататък. Но дори да приемем, че демокрацията в Колумбия е много прекрасна, ето защо
защо дори да имаме диктатура в нашата страна на къщата, това изобщо икономически няма да промени абсолютно нищо. Русия спонсорира диктатурата, Китай спонсорира диктатурата. Те реално погледнато спонсорират тези опресивни лидери, дори и да ги имат, следователно икономиката изобщо няма да стане чак толкова зле. Това, което трябва да направим в този дебат, е не да кажем от коя страна на къщата ще бъде прекрасно и как няма негативи, а в коя страна на къщата има възможно най-малко негативи. И Нора това прави цялата си първа реч 8 минути. Ние ви казваме, има 4 сценария как ще постъпят хората в момента, в който им бъде отказано право на глас. Първо, губят право в държавата, емигрират, нямаме работна ръка, абсолютно нищо. Второ, избират някакви мижави кандидати, които репрезентират 5% от населението. Тук има много по-голяма причина да станат опресивни, защото те искат да се задържат на власт, а никой не иска това. Трето, имаме цветни революции. Цветните революции се отразяват също толкова зле на икономиката, по проста причина, че те разрушават абсолютно цялата инфраструктура, най-младите хора от населението умират, отново нямаме работна ръка. Четвърто, това, което пропускат, от тяхната страна на къщата, дори да имаме тези ужасни лидери на тези групировки, те са виждани като жертва. Защо? Защото в момента, в който този лидер му бъде отказан неговото демократично право, ако се борим за демокрация, той да бъде избран, защото хората го подкрепят, много повече от хората, които нито подкрепят правителството, нито подкрепят тази радикална организация, ще бъдат много по-вероятно да подкрепят тази организация, защото ги виждат като жертва. Следователно, тази организация набира дори още повече популярност и става дори още по-агресивна, защото нямаме сценарий, по който имаме някакъв дебат на политическата маса, някакво обсъждане. Добре, последно по оборването. Вие ни казвате, че ще стане абсолютна анархия, в момента е анархия от тези страни. Към нашия третия аргумент. Защо реално погледнато от нашата страна на къща ще имаме регулация на лидера и на тези групировки и организации? Нека първо направим характеризация на правителството в тези страни. Това имаме някакъв лидер, който е единствен, имаме вече установена диктатура или имаме правителство, което претендира да не бъде диктатура, обаче всъщност доста корумпирано правителство, което взема много от ресурсите на държавата, експлоатира хората, бе много голяма анархия. Сега, три вида хора в тази държава. Хора, подкрепящи този диктатор или това правителство. Това са много малък кръг от хора, просто защото те получават чрез корупция някакви ползи от това правителство. Второ, имаме хора, подкрепящи тази радикална групировка. Те са повече от хората, които подкрепят правителството, защото реално погледнато това са доста радикални хора, на които им е омръзнало да бъдат опресирани и просто решават да действат агресивно. И трето, най-важната група от хора. Това са останалите по-бедни хора, които просто са загубили надежда, не могат да бъдат толкова радикални и настоятелни в това, което искат. Следователно, как ще изглеждат групировките в момента, в който един такъв човек се разкачи на някакъв социален пост? Хората ще искат от него да отговаря на портрета на един политик. Хората искат промяна и за да може той да се задържи на власт, ние сме съгласни, че искат промяна, трябва да покаже някакъв различен метод от този на диктатора или на опресивно правителство. Следователно, те може би ще спрат да правят тези абсолютно радикално агресивни неща и ще започнат да се опитват да прокарат не благодаря някакви нови методи. Следователно, тези групировки са много по-прозрачни и са много по-малко радикални. Какво ще стане обаче с диктатора? Не благодаря. Диктатора за момента няма опозиция. Това е най-важното нещо, с което може да го характеризираме. Той просто, както Мадуро, маха абсолютно всички хора, които могат да му опозират и вкарва само свои хора в Народното събрание. Това е. Точно защото диктатора няма опозиция, той няма никаква причина да се бори за нечи интереси, различни от своите интереси. В момента, в който ние дадем на хората да поставят опозиция, независимо дали тази опозиция е корумпирана или не е корумпирана, ние слагаме не на агресивността и хората имат очаквания да имаме някакъв доста ползотворен политически дебат. Следователно, ние ви казваме, че в момента, в който тези организации и групировки започнат да имат малко по-мирни неща, точно защото хората очакват това от тях, тази трета група от хора, които не са толкова радикални и не променят и не подкрепят правителството, ще са много, много по-вероятно те да се обърнат точно към тази групировка. Следователно, лидерът и диктаторът се чувства застрашен. Той не може, както би направил в техния свят, да се оправдае с това, че те са някаква агресивна радикална групировка, да вземе оръжие и да ходи да ги застреля, защото това значи абсолютен терор в държавата, това значи изключително много протести. Той ще бъде принуден да седе на масата за преговорите. Той ще бъде принуден да иска населението да го хареса.
харесва. В момента той няма причина населението да харе, да кара населението да го харесва, понеже той държи всички клечки. Следователно, много повече политически компромиси от страна на правителството. Дори тази опозиция да не свали правителството, не благодаря. Реално погледнато от нашата страна, това опресивно правителство и това опресивно статукво има много по-голяма причина да иска да се хареса на това население, да прави повече компромиси и ситуацията да бъде много по-стабилна в държавата. В края на деня икономическия им аргумент се стои. Не ни казаха защо статуквото е по-добро от това, което ще се случи, а ние ви даваме защо икономическия аргумент е симетричен и защо реално погледнато от нашата страна на къщата е много по-малко лошо за хората в тази държава. Благодаря за внимание. Благодарим за така реч, с който сме да провести с третия говорител на страна на правителството за неговата 8 минута вече позитивна реч. Точките на сблъсък и ще ви обясня защо печелим всяка една от тях и съответно защо сме по-добри от страната на опозицията. Така, първата точка на сблъсък е къде ще има повече вяра в правителството. Какво ни казват страната на опозицията? Те ни казват, ще отиде на власт някакъв лидер, който няма да репрезентира хората, те няма да го искат, че репрезентира някакво 5% от популацията. Да, но този лидер ще бъде демократично избран. Хората в държавата не биха избрали демократично лидер, който не ги репрезентира по никакъв начин. Съответно, лидера, който те ще изберат, те ще му вярват. И реално, дори да не му вярват толкова много, колкото биха вярвали на, на Файер, да кажем, когато ги изберат веднага, сега ще ви обясня защо в дългосрочния план ще му вярват много повече и защо това е много по-важно. Демократичният лидер, който ще бъде избран, е, тоест, не е много трудно да се стигне до извода, че той би бил по-добър политик от някой от парамилитари организация, извинете, защото той е политик. Неговата работа е да знае кои са най-добрите решения за държавата, да прави най-добрите решения за държавата. Той не е, както тези организации, за които ни говорят страната в опозицията, те са изцяло популисти. Те ще бъдат избрани само заради това, че хората харесват нещо, което те са направили, някаква борба, която те са имали срещу предишното правителство. Това обаче не означава, че когато те са избрани, ще имат каквато идея какво да правят за тази държава, какво е най-добро за тази държава и как да го направят за тази държава. Просто, да. Докажете ни, че да откажете право на глас е добре, а не, че този алтернативен лидер ще е най-доброто. Защо това не можете да докажете? Доказахме ви, имаме моралното право да отнем гласа на някой. Имаме практически добри неща, ако отнем гласа на някой. Съответно, ако можем да направим нещо, ако получаваме, ако има добри неща, когато направим нещо, ние ви доказваме, че отнемането на гласа на тези хора в този случай е най-доброто нещо, което може да бъде направено за тях и за тяхната държава. Така. Но, какво става, когато хората спрат да вярват на тези организации, на тези военни организации? Така, на тези военни организации не им пука дали повечето хора ги харесват. Защо? Те имат хипер много пари, изключително много, те държат военни, те държат полицията, те държат цялата сила, която им, те имат сила да опресират хората в тази държава. Съответно, когато те правят лоши решения, защото нали, нямат опит в сферата на политиката, и когато хората спрат да ги харесват в дългосрочен план, на тях няма да им пука с това, че хората спрат да ги харесват, просто ще ги опресират, просто ще излият с, с военни действия срещу тях и ще се опитват възможно най-много да държат техните идеи за това, че нали, организациите са лоши до минимум, което със сигурност ще е нещо изключително, ще бъдат загубени изключително много животи в това. Така. Втората точка на сблъсък е къде ще бъде по-икономически добре тази държава. Така, какво ни казват страната на опозицията? Те ни казват, е да, окей, дори Запада да спре да работи с тях, реално имаме просто Русия и Китай. Да, но повечето от тези държави, нали, са много, просто
не са чак толкова близко до или Русия или Китай, и това кара търговията да е много трудна, само дето също, и някакво държавите, които Русия и Китай харесват, обикновено си имат доста проблеми с Запада. Запада не ги харесва доста. Не ги харесва много. А Запада, когато не харесва много някоя държава, има изключително много механизми за това да направи икономическото състояние на тази държава много лошо. Запада контролира изключително голяма част от търговията, изключително голяма част от услугите и като цяло те имат доста контрол над малките държави, тъй че ако не ги харесват, просто ще направят икономическото им състояние да е много зле. Защо това е изключително лошо за тези държави? Тези държави са в момента в икономически... В момента икономически изобщо не са много добре. И ако нямат подкрепа от Запада, те няма как сами да станат достатъчно добре икономически, че да могат да почнат да се стабилизират. Трябва им подкрепата от Запада, трябва им Запада да работи заедно с тях, за те да имат шанс да се стабилизират, за те да имат шанс да хората, които живеят в тези държави, всъщност да имат по-добър стандарт на живот. Така, последната... Давай. Тези икономики, защитявани от Русия и Китай, които са много радикални. Следователно Запада няма да им пука с някаква малка икономика, ако цената на това е да се скара с Русия и с Китай при положение, че имаме ядрени оръжия. Буквално, ако точка атомна война няма да стане, тъй че това не е сценарий, който трябва да бъде измислен, който трябва да бъде консидерван. Второ, буквално Америка има хипер много механизми извън това да се бори с някоя държава, да, нали, да кара икономическото или каквото и да е състояние на тази държава да е много, нали, трудно. Както и дори да речем, че икономическото им състояние би било едно и също и от Русия, и от Китай, заради, нали, прецедентите, които Запада е поставил, особено САЩ, на това да помага на държави, на по-малко развити държави, нали, военно, да им помага, то тогава можем да стигнем до извода, че САЩ би помагал много повече на тези държави да премахнат каквито и да е диктатури или каквито и да е авторитетни режими, когато САЩ е на тяхна страна, отколкото когато Русия или когато Китай са на тяхна страна, защото Китай и Русия просто не искат да премахнат тези режими и съответно не биха премахвали тези режими. Така, сега ще минем през точката, къде имаме по-добър принцип. Къде принципа ни е по-силен и къде морално е по-добър света. Така, какво ни казват страната на позиция? Те ни казват, ние трябва да защитим демократичните принципи. Не трябва да премахваме правото на глас на хората. Да, но част от демократичните принципи е това да не се създават диктатори. Буквално, колкото и висок approval rating, извинете отново, да има един политик, демокрациите имат принципи, по които могат да го спрат от това той да е диктатор за изключително дълго време. Тъй че не е демократичен принцип просто да оставиш някой човек да управлява някоя държава за 30 години, само защото хората много го харесват, особено ако е доста вероятно хората да спрат да го харесват до няколко години след като той да бъде избран и на него просто да не му пука, защото държи изключително много сила в тази държава. Така. Сега, последната точка на сблъсък е къде е по-добре за хората, за самите хора в тази държава. Какво ни казват страната на опозицията? Те ни казват, ще има много хора, които ще влязат в тези организации, защото ще ги виждат като жертви. Да, но какво ще стане? Първо, тези организации най-вероятно след като не бъдат оставени да бъдат част от тези избори, най-вероятно ще правят повече лоши неща, за да се опитат по някакъв начин да си отмъстят на държавата. Тъй че хората изобщо няма да ги харесват. Само дето, защо това първо на първо са много по-малко лоши неща, отколкото ако ги изберат. Защото когато ги изберат имат изключително много сила, имат изключително много контрол над хората и съответно няма механизми, които да ги предпазват. И второ, защото когато те правят лоши неща извън, нали, когато не управляват държавата, то тогава ще има и войници от Запада, които също да се борят с тях, съответно ще има и западни механизми, които се опитват да ги спрат и те няма да имат толкова много шанса да правят лоши неща срещу хората, изведно хората няма да страдат толкова много, колкото биха в страната на опозицията. Тъй че хората не биха влизали в тези организации само защото ги виждат като жертви, защото това те не са жертви. Така, те също ни казват, че хората ще прокарат нови методи за да се... Не, да, но какво ни казват? Да, ние печелим този дебат, защото ви показваме защо печелим. Благодаря, господин.
approval rейтинг, колко процента от хората одобряват съответния кандидат. Ага, стига, това е подобно. Парамилитария, парабойна организация. Основаваше на няколко принципа, които ще чуете в моята реч. Ние се съгласяваме с точките на сблъсък, които съответно ни дадаха от правителството, а в моята реч аз ще ви покажа защо всъщност тези точки на сблъсък работят именно в наша полза и от нашата страна на къща. Случва се следното нещо. Правителството става и ни казва, в момента в който това нещо се случи от тяхната страна на къщата и съответно първо държавата има моралната облигация да се занимава с тези и хора и реално да им спре правото на глас. По никакъв начин обаче те ни дават конкретни причини защо държавата ще вземе най-доброто решение в този случай. По никакъв начин те не ни доказват, че реално държавата е единственият орган, който мисли по-добре от самите хора. Нека да не забравяме всъщност, че държавата е съставена от самите хора. Те са хората, които конкретно решават какво да се случва с нея и как тя да работи. В момента, в който обаче държавата си позволи и по някакъв начин да властва над тези хора, да се случват всички лоши неща, като импакти, които ние ви даваме от нашата страна на къща. За нас е изключително важно да запомним, че правото на глас е основно принципно право във всеки човек. Независимо от дали живеем в някаква диктатура или в някакъв друг режим, конкретно правото на глас по един или друг начин съществува и хората имат възможностите да репрезентират исканията си. От тук нататък идва следното нещо. Къде ще има повече вяра? Вяра беше първата точка на сблъсък. Повече вяра конкретно ще има от нашата страна на къщата по две вече. Първата, която е, защото в момента, в който отнемеш правото на глас съответно, много хора най-вероятно ще се обърнат против тази държава по простата причина, че тя не зачита основните им човешки права, като това да могат да избират ред кого искат да ги управляват. Вследствие на което в момента, в който ти изгубиш вярата си в държавата, настъпва един много по-голям хаос, ти се доверяваш много по-малко на политиките, които държавата конкретно ти предлага, и в момента, в който ти им заставиш да изберат човек, който те не харесват, най-вероятно за тях това нещо няма да работи и в дългосрочен план те ще продължават да се сърдат на държавата, че са им отнели правото да бъдат репрезентирани и в собственото си пространство. Така, второто нещо, което се случва. Те ни говорят, че конкретно човекът, който е поставен там, трябва да знае как да работи. Това не е задължително вярно. Дори този човек, който първо нека да забележим, че всеки човек може да се кандидатира при определени условия. Това не означава задължително да имат конкретно образование, конкретни виждания и така нататък. Те ни казват, задължително човекът, който ще изберат, ще знае най-добре какво да прави за държавата, но ни дават механизми как това ще се случи, защо е вярно и дали действително се вярва. От нашата страна на къща газ, ние имаме право на избор, всеки човек има право да реши и за кой лидер да гласува и дали ще за лидерите на групировка, дали ще за групировките или ще за някой друг политик, но това конкретно не означава винаги компетентност, не означава винаги най-добре взимане на решенията и негативите от тяхната страна се увеличават, тъй като дори сме отнели и правото на човешки глас. Третото нещо, което втората точка, за която конкретно говориха, за економиката. В момента нека да забележим нещо, което и Нора и Никол ни обясняват в тяхната реч, че това е изключително симетрично, просто причина, че тези държави така или иначе в момента са изключително икономически зле. В момента тези държави не са някакви държави, които се изхранват само с внасянето на някакви ресурси от САЩ, Китай и Русия. Те са много по-комплексни, едно. Второто нещо,
срещу което е, че не е задължително да имаме някаква изолация, защото те ни представят техния свят по този начин. Ние задължително ще имаме изолация, тези държави задължително ще са икономически зле. И това и приемат един случай за общо валиден. Но това не е вярно. И прост пример е именно Португалия. Португалия през 1950 година се случва следното нещо. Буквално в момента, в който Салазар умира, на негово място поставят някакво лице, което да ги управлява. Заради голямата тирания и заради огромната опозиция, които конкретно трябва да понесат, се случва така наречената революция на карамфилите. Хората въстават и започват да се борят за правата си, да искат различно общество. Когато революцията е успешна, се установява едно демократично общество. Обаче имаме някакъв лош пример от страната на една държава, не означава, че навсякъде поставеният режим ще е задължително лош и ще срине абсолютно всяка една икономика или ще случат някакви много лоши неща от тяхната страна на къщата. Третото нещо пак не ни казва защо изобщо на САЩ ще застраши евентуалните си взаимоотношения с големи гиганти като Русия за сметка на една маничка държава. Така, второто нещо, което ни говорят за диктатурата. Хубаво, диктатура. Дори да приемем, че действително ще се установи диктатура, не ни дава защо конкретно диктатурата е нещо лошо, защо няма никакъв позитив в управленческия начин на диктатура и по никакъв начин не ни казват, че това е нещо, което реално ще доведе до всичките им лоши импакти. Конкретно нещо е важно да забележите, че първо, хората сами избират кой да ги управлява и метода им не управлява. Ако диктатурата, и пример за много добър пример за това е Куба, в момента, в който оттам се налага диктатура, Куба не е изолирана, напротив, тя има изключително добри икономически и политически взаимоотношения с останалите си съседки и съответно техният режим им позволява да имат безплатно образование, да имат безплатен достъп до някакви различни медицински неща, които им трябват. Конкретно имат курорти и почиват сигурно. И това са нещата, които са искали и следствие на тяхната революция са ги постигнали. Защо обаче от тяхната страна на къщата конкретно това нещо е лошо за тях? Защо всичките кубинци до ден днешен не са свалили ужасното си правителство, като толкова ги опресира и имат ампутирани крака и там стават постоянно войни заради властващата им диктатура? Това не работи. В нашия свят те взимат един пример и го имплементират на абсолютно всяка една държава. Но това не е задължително вярно и не е задължително правилно. Третото нещо, което конкретно те ни говорят, къде ще е по-добре е за хората. Ето тук идват нашите конкретни анализи. От нашата страна на къща ние им даваме правото на избор, което е изключително вярно, което Нора Раби обясни много добре в нейната реч. Второто нещо, което ние конкретно ви даваме, именно нерепрезентацията на хората ще доведе до много по-лоши неща. В момента, в който ти имаш хора, които застават 65% от тях застават за тази групировка и тя действително се репрезентира техните проблеми. Първо, никога не може да кажем, че всяка една групировка е спонсорирана от някого и действително държи страха на хората. Защото има множество примери в историята, където това не се случва. Същото нещо конкретно, ето примерно, е точно примерът с Португалия, същото нещо се случва и с арабските цветни революции. В момента, в който това нещо се случва, те репрезентират проблемите на хората и по този начин те успяват да си възвърнат основни нарушени човешки права и така нататък. Това нещо, което се случва от нашата страна на къщата, съответно е, че в момента, в който тези хора наистина не са репрезентирани, ще започнат да негодуват много повече, ще започнат да се вдигат много повече на бунтове, ще започнат по един или друг начин да не харесва това нещо. Четири типа общества, които конкретно смятат. Първото нещо, което е, че в момента, в който те най-вероятно ще спрат да има вяра в държавата, ще спрат да гласуват, което съответно ще доведе до много по-лоши политики в дългосрочен план, които имат много по-голяма вероятност да сринат икономиката на държавата и така нататък. Вторият тип хора, конкретно тези, които ще гласуват за някакви мижеви партии, които не репрезентират техните проблеми. Това е изключително голям проблем в нашата страна на къща по простата причина, че в момента, в който това нещо се случи, най-вероятно тези хора ще продължават да неготуват заради новите политики, най-вероятно ще възникнат нови бунтове, нови цветни революции, където ще умрат много повече хора, ще се наруши много повече инфраструктурата и след такова нещо е много по-трудно една държава да се възстанови икономически и политически. Въпрос? Третото нещо, нямате време. Третият тип хора, които конкретно. Трето нещо, за което ние ви говорим, че в момента, в който имаме регулации на лидера и групировката, е много по-вероятно ние да имаме едни по-чисти и по-надежни бъдещи политики за тази конкретна държава, защото ние малко ли много ги натискаме да застеднат на масата за преговор. Нещо, което е изключително важно от тяхната страна не се е случва. В момента, в който те са лидери, съответно завземат властта, те най-вероятно ще искат да я развиват. Не може да останат
на власт, без да осигуряват някакви основни базисни неща на собственото си население. Те ще продължават да репрезентират тези неща и ще изискват тези неща. Конкретно те ще са много по-благосклонни да дават много повече позитиви на обществото си, отколкото негативи. И в дългосрочен план ще трябва и по някакъв начин да се социализират с останалите държави, тъй като не са си самодостатъчни. Заради всички тези причини, изключително ви моля да гласувате за страната на опозицията. Благодаря за нашата реакция, с която искам да приветствам член на опозицията да направи заключителната им реч в този дебат. На правителството е това, че ни взимат нашата аргументация в най-лошия сценарий. Нашия плюс е, че взимаме тяхната в най-добрия им сценарий и отново ги бие. Три неща, за които спорихме в този дебат, са икономическото състояние, мира в страната и шанса за демокрация. Първо, още веднъж, САЩ няма интерес в това да инвестира в тези страни. Тя просто експлоатира труда им. След това, в момента единственият отговор, който получихме за това оборване е следния. САЩ ще намери начин да направи икономическото им състояние още по-лошо. На САЩ какво ще и пука за една малка Венецуела и за една малка Колумбия като цяло? Какво печели САЩ в това? От другата страна на къща ни ви казваме, че те пак имат някакви трети страни, като например Колумбия са доста добри отношения с страните, които заобикалят Колумбия, имат също така Русия и Китай. И дори САЩ да има интерес в това да направи ситуацията в Колумбия, например, много по-зле, тя няма смисъл да инвестира в някаква прокси вор с Русия или с Китай, при положение, че тя просто е влива пари, за да си върне на някаква Колумбия, която изобщо не й трябва. Следователно, какво се случва? От нашата страна на къщата имаме дори малко по-добро икономическо състояние. Защо от нашата страна на къщата имаме доста повече мир в страната? Ние ви казваме, добре, има шанс да бъдат лоши лидери, обаче ние има и шанс да бъдат и добри лидери. Пример Дубчик. Той буквално е накарал страната Чехия да просперира. Защо? Реално погледнато тези хора в началото започват да опозират с агресия по простата причина, че това е единствения начин да опозират. Обаче тези хора от нашата страна на къщата има някакъв шанс да се променят. И те изобщо не адресират тази точка, изобщо не ни казват защо това не стои. Следователно, те ни казват единствено, че тези групировки ще не стига, че са агресивни, ами и са наркопласьори. От нашата страна на къщата поне няма да са толкова агресивни, защото ще има дебат с лидера и няма смисъл да опозират толкова силно, а да са наркопласьорите ще се оправим някой друг път. Следователно, от нашата страна на къщата показваме. Ако ние не наложим, ако ние отнемем правото на тези хора да изберат лидера демократично, отново ще имаме анархия. Защо? Тази групировка ще продължи да съществува, ще продължи да бъде толкова агресивна и да налага радикалните си виждания. Второ, ще имаме цветни революции. Трето, ще имаме имиграция. И четвърто, ще имаме доста смърт на най-младите пластове на населението. Проста причина, че имаме бедност, имаме и война, смърт. Защо всичко това е доста проблематично и с икономическото състояние и не е в интерес на правителството? Защото страната губи тези трети страни. Един от факторите за това да решиш дали да инвестираш в една страна е дали има мир в нея. Ако няма мир, ти не инвестираш. Следователно дори САЩ ще загуби това да иска да инвестира в някакво. Шанс за демокрация. Вие се борите за демокрацията, чрез налагане на диктатура и ограничаване на хората правото да гласуват с единствената презумпция, че те не са рационални. Хората не трябва да са рационални, хората трябва да имат промяна. Малко примери за това. В Венецуела хората не харесват Мадуро. Хората искаха демокрация. САЩ се намеси и сложи Гуаидо на пост като някакъв неофициален президент. 83% от хората в Колумбия не подкрепят свалянето на Мадуро по този начин. Това, което искат хората е, независимо какво решение вземат, това решение да има значение. Защото в момента, в който тези хора загубят вярата си в държавата, просто няма какво по-лошо да стане. Много по-добре да имаме диктатура, независимо дали добър диктатор или от лош диктатор, ако тези хора вярват в държавата. Защото ако вярваш в държавата, взимаш отношение за проблемите, които тази държава има. В крайна линия ние предпочитаме поне някакъв шанс за някакъв
по-добър владетел, по-добър лидер, независимо дали ще бъде диктатура или демокрация. Благодаря. Искам да приветствам член на правителството да представя тяхното дебат. Добре, здравейте, изключително много се радвам да затворя въобще цялото това състезание. И първо ще искам да се обърна към това, което ни казаха колегите. Говориха ни за президента на Венецуела Мадуро по някаква причина, а не за Колумбия. Говориха ни как, въпреки че в момента САЩ, реално и Китай са в търговска война, би станала някаква ядрена война за Колумбия. Говориха ни как ние искаме да наложим диктатура, същевременно се съгласиха, че добре, ние ще направим диктатура и това не. Тоест говориха ни колко зле е диктатурата и после как те ще наложи диктатура. Говориха ни всякакви други неща наистина, как в момента как САЩ няма причина да дава пари на Колумбия. Смисъл, светът, това, което ние казваме, че света не работи по този смисъл, САЩ не е просто съберат президента да каже, че тук ще инвестират пари или нещо подобно, а това означава да няма рестрикции за пазара. Смисъл, това означава някакви фирми, които искат да внасят нещо от Колумбия или да изнасят там нещо, просто да имат, които да са свободни да го правят. В момента, в когато това нещо е невъзможно, се наложат всички тези санкции, тогава ще загубят пари. И няма как да ни. Тоест няма как да ни докажа, че икономическото състояние би било по-добро, като просто ще затвориш около толкова много пазари. Друго, което нас ни говориха, бяха наистина много противоречия. Говориха ни дори, че те са изключително много подкрепени. Да, това е само в един случай, в Колумбия не са подкрепени. ФАРК въобще не е толкова подкрепена. Говориха ни наистина много неща, които, че всеки би трябвало да има право да се кандидатира. А ние рано ви обяснихме защо това не е така. Обяснихме защо реално не е чак толкова зле, смисъл, когато имаш демокрация, ти искаш да имаш гласове. Тоест, партиите работят, за да те репрезентират. Но проблемът е, че вече обяснихме наистина на опозицията, че проблемът е, че при възможна диктатура, която да се получи, последствията може да са много по-тежки. Те казаха, че това е, че даваме пример само с една държава. Примерът не е само държава. Примерът е Китай, примерът е Съветски съюз, примерът е Франко, примерът е Хитлер, примерът е Мусолини, колкото си искате. Това, което искаме да ви кажем в момента, е защо ние печелим този дебат. Защото в крайна сметка те се съгласиха, че наистина те казаха в момента, че диктатурата е нещо лошо, после казаха, че може да е добро. Това, което ние ви казваме, те ни нападаха това решение, което ние даваме. Да, ние се съгласяваме, че говорим за държава, какво положението е зле. Но ние показваме и доказваме статистически, че нещата се променят, когато има подкрепа примерно от Запада. Когато имаме помощ, външна помощ, която помага на тези хора, тогава нещата се променят, тези групировки отслабват. Повече хора живеят по-добре и по-сигурно. Вече ви обясняваме, че не си заслужава риска, който. Това, което може би те трябваше да ни кажат, е реално, че трябва да спрем военните действия на каквато и да е цена. Не това, което казваме, че просто ситуацията бива много по-тежка. Тоест, те се опитваха да ни оборят неща, които просто няма как да бъдат. Че когато се затворят половината пазари на света, че и повече, че хората живеят по-добре, че едва ли не, като качи някакви генерали, те ще ви пукат много за хората, в смисъл. И че няма тихо малко да се вземат властта в крайна сметка, всеки, който им се противопостави да го тероризира. Това, което ние искаме да ви кажем, ние не ви говорим за Мадуро и така нататък, ние наистина ви говорим за реалността. Ние ви даваме начин реално как ние ще постигнем това нещо. Как ние в момента ще постигнем някакъв напредък и ви даваме моралния аргумент, защо реално ние не трябва да направим. Обясняваме ви точния механизъм, как повечето власт теше, как биха взели тези групировки повече власт, нещо, което те се съгласиха с нас, че би станала диктатура. Същевременно и те имаха разногласие между това дали диктатурата е нещо добро или нещо лошо. Казаха, последната вереща каза, че вие искате че ние искаме да наложим диктатура или по някакъв начин да не се интересуваме от гласа на хората. Това не е така. Точно ако наложат тези групировки, те няма да се интересуват от гласа на хората, няма да се интересуват от противниците си, а просто ще вземат веднъж тази власт и повече няма да я дадат. Тоест, всяко нещо, което те казаха за лошо, реално ние съгласяваме с него, обаче казваме, че от тяхната страна то съществува, от нашата няма съществува. Това, което ние ви показваме механизъм, как реално, да, нещата не са много добре, но могат да станат много по-добре. Ние ви показваме стената в тунела, ние ви показваме механизъм, как ще почнем този дебат и затова гласувайте за нас. Защото ние в крайна сметка ви показваме как ще променим в момента Колумбия и ще правим една по-добра. Благодаря. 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 Благодаря.